Учителските заплати се увеличават с 15%. Така вече минималната основна заплата за старши учител и възпитател става 1763 лева. Доволни ли са от това увеличение синдикатите? Ще ни каже сега Юлиан Петров от Синдикат Образование. Добро утро, господин Петров. Добро утро. Кажете ни сега, доволни ли сте от това 15% увеличение, което ще има на учителските заплати? Да припомним и на нашите зрители, вие настоявахте за едни 30%. Сега компромисен вариант ли беше тези 15%? Доволен синдикат по света много трудно ще откриете, затова че и в България го няма, но все пак реалността и истината е, че това, което много се говореше от началото на годината, вече е факт. Увеличение на учителските заплати с 15%, 1709 лева начална заплата за учител без никакви длъжности и без стаж. Оттам насетне Министерство на образованието така изчисли една средна брутна работна заплата към 2300, над 2300 лева. Но пък другия контрапункт е, че един млад учител започва с чисто трудово възнаграждение 1300 и нещо. Просто насякъде е различно. Тъй, че реалността е много по-различна от това, което понякога се чува в българското общество. Това увеличение целеше да догони инфлацията. Така трудно го прави, защото вече е минала половината година и макар, че учителите ще получат тази разлика следващия месец или по-следващия, зависи от всички други технически моменти, все пак тия пари са понамалели, защото цените са били едни януари, сега са малко по-различни, а към края на годината най-вероятно, за съжаление, ще бъдат и още по-различни. Така. Това означава ли, че сега, когато се подготвя новият бюджет, ще поискате още увеличение на заплатите? Разбира се, ние вече работим по новия бюджет с нашите предложения. Вчера го обсъдихме и на този форум, на който подписахме увеличението на сегашното увеличение на учителските заплати с идея за повече пари за образование. Разбира се, нека да стане ясно, че ние постоянно искаме пари от брутния вътрешен продукт и искаме за много политики, които са започнали или други, които трябва да започнат в училище. Ще дам пример за една много важна политика. Строенето на нови образователни институции, на училища, на детска и градини, което за София е много, много важно. И ако в една страна като Турция, която разбира се не е най-добрият икономически пример, имаха варианти, където строяха между 50 и 100 училища на година, не ми се иска да казвам последните 10 години България колко училища сме построили, но все пак има заявени и са започнали сега да се строят 5-6 училища, което е много добре. Това и за важно, София. Имаме и деца, които да влязат в тези училища. За София има, сега за някои краища на България няма, но те се закриха. Затова близо 2000 училища се закриха последните 20 на години. Точно поради обезлюдяване и всъщност дори оставането на училището не можа да помогне да се приборим с тая глобализация, която и сега продължава, защото София, не знам, не бих прогнозирал след 10 години с какъв размер като човешко население ще бъде. Казвате, че допълнително настоявате в новия бюджет за следващата година още допълнителни средства. За какво увеличение настоявате в този бюджет? Ами, ние от 10 години го припомниме това, което и от Европа ни съветват. Нали, те много често ни припомнят някои неща. Нали, миналата седмица беше и за телефоните. Сега ни казват, парите за образование трябва да бъдат поне 6% от брутния вътрешен продукт. Сега в България тази година и с този бюджет, въпреки увеличението, имаме намаление за средствата за образование и от 4,5% в момента с този бюджет са 4,1%, а парите за средно образование са 3,3%, което според мен е крайно недостатъчно за всичко това, което се случва в училище. Добре е, че имаме национални програми, че имаме оперативни програми, че имаме допълнителни финансирания и от европейското финансиране, но в крайна сметка най-добре би било, когато в един училищен бюджет има всички тия пера, които те могат или не могат да дофинансират директорите
общините, заедно с учителите и така. Тъй, че парите за образование никак не са много. Чисто исторически последните 20 години пак не са някакъв пик с повече пари за образование. Много се радвам, че имаме така все пак консенсус, имаме едно обилно говорене за това, че образованието трябва да бъде приоритет и това до някаква степен помага да имаме един такъв национален консенсус, но от тук насетне просто трябва да има една прогноза, в която образованието да не е символичен приоритет, а истински приоритет, за да можем да очакваме едно ново и по-различно образование, да може да очакваме и млади учители, защото аз ви казвам с 1300 лева, един млад учител дори да влезе в образователната система, трудно издържа на големия точно натиск. Точно това е следващия ми въпрос. С подписването на този колективен трудов договор и това увеличение от 15%, ще успеем ли да задържим учителите и съответно пък да привлечем нови млади кадри, които да разберат колко важна е учителската професия? Аз съм умерен оптимист за този процес привличане на млади учители с тази заплата. И все пак видяхме последните години, поради това движение на учителските заплати, че имаме така навлезли млади хора, но това е много нетрайна тенденция. Много от тях, както казах, не издържат. Миналата година правихме ни проучвания, не е малък процента на тези, които влезли, напускат образователната система. Това никак не е добре, защото средната възраст остава рекордно висока за Европа и в тая посока трябва да работим не само за заплати, макар че все пак всеки един млад човек влиза с заплатата, а за София една заплата, нали, като пример го давам, от 1300 лева никак не е достатъчна и никак не е привлекателна. Тъй, че този процес трябва да продължи и трябва да се помисли за младите учители, които въпреки средната 2300 лева, те влизат без стаж, без допълнителни плащания, без ПКС. Какво тогава може да ги привлече, господин Петров, да влязат в професията, да останат в системата на образованието? Защото имаме нужда от млади учители. Бих казал по-скоро какво може да ги задържи. Което е по-важно. По-доброто партниране, по-доброто така усещане за родителско доверие. Много от учителите напускат заради това, че имат атаки от родители, имат жалби, оплаквания в министерствата. Министерството на образованието и регионалните управления така понякога се държи неадекватно и макар, че са заложени определени правила, има училищен правилник, започват, правят едни проверки, така унижават учителите, което никак не е добре, а един млад учител въобще не остава и отива да работи нещо друго, защото нито парите са мотива, които го задържат, но и призванието, което той усеща при среща с тая реалност, така не оцелява и всъщност не остава в системата. Това никак не е добре. Трябва наистина да помислим за една средна възраст, поне с 10 години по-ниска, защото всички тия нови неща, които очакваме, и дигитализацията, и всички нови политики, смяна на естетиката на образованието. Така, една аудитория от млади учители на 30, примерно, поне за 5 години ще бъде много по-готова, отколкото учител, който на 60 години трябва да променя своите методи на работа. И така. И в тази връзка, как гледате точно на новите идеи, които Образователното министерство се опитва да внедри в образователната система, нови учебни програми, за това да се насочени повече към практическите умения, не толкова към назубеното на материала. Каква е оценката на синдикатите за действията, които са предприети в учебните програми и тяхната промяна? Това, което се говори, е чудесно. Аз поздравявам PR екипа на Министерство на образованието, но това е нещо, което мисля, че от 5-6 години го говорим, че трябва да се случва. Това е първата стъпка, обилното говорене. Оттам насетне наистина трябва да си намерим българския формат, защото ние не можем да вземем финландската система и да я принесем България. Ние нямаме това усещане и за законност, и за толерантност, и куп други неща, които тия хора са го постигнали. При нас би трябвало да важат малко по-сериозни императиви, а не препоръки, защото дори за едни телефони, нали, ние дебатирахме вече 10 дена и още не се разбрахме дали трябва да бъдат забранени или не трябва да бъдат забранени. Нещо, което е изписано в закона и още куп други, нали, борбата с лошата дисциплина, агресията в училище, която генерира след това една агресия в обществото. Ние не можем да се приборим с нея, защото нямаме инструменти. Сега защото тая политика за подкрепа, която има в училище, е грешна. Трябва да я променим. Тъй, че чудесно е, че го говорим. Сега се иска да има повече психолози в училище. Това е чудесно.
чудесно, но само с повече психолози, без да променим фокуса на училищния правилник, няма да се постигне пак нещо. Много от учениците, които са агресивни и не спазват правилника, те са така чули много говорени, което учителя, дали ще бъде класен или психолог, им е изговорил, но те въпреки това, заедно с своите родители, те не се съобразяват, те пишат жалби и оттам насетне целият клас е в една много трудна ситуация. Потърпевши са всички, не само това детенци, което е агресивно, всички други, които са в този клас, защото учителя си губи една немалка част от времето да говори с него, да го усмирява, да му обяснява. И това е всеки час и всеки час. И така. Тогава какво можем да направим, господин Петров, за да понижим тази агресия? Кои са тези действащи инструменти, които да са безспорни? Те да са насочени и към родителите. Родителя да знае, че има не само права да пише жалби, а да има и отговорности. Те могат да се изредят, могат да се степенуват. Може да бъде първо само писмено предупреждение към родителя да осигурява спазването на правилника, оттам насетне да има глоби финансови, каквито ги има и във Франция, и в много други страни, където и там въобще не се дебатират. Преди година, когато заговорихме за финансови инструменти към родителите, имаше и един много сериозен дебат с родителски организации, които ушки им съгласи, но това не го приеха и казаха, че било абсурдно. Въпрос е премиера, министъра на образованието, който насочва главните образователни политики, кой да чуе. Дали всъщност да флиртува и да продължи с родителите или всъщност да чуе препоръките на учителите и всъщност европейските практики, които са такива. Родителите трябва да партнират и в това няма никакъв дебат, в това няма нищо лошо. Просто трябва да бъдат, да им бъде обяснено, няма да казвам думата да бъдат принудени, но във Франция, примерно, ги принуждават да партнират, а тук някакси говорим и накрая става нещо, което не е чак толкова добро. Трябва да променим дисциплината в училище и след като тия ученици се научат да спазват правилника, със сигурност ще станат и по-толерантни и така ще намалее агресията. Не казвам, че може да изчезне. Да ни говорим агресията между ученик към учител. Това е нещо недопустимо в световните практики. Като си говорим за тази агресия, за това насилие, знаете, сега Социалното министерство предлага една национална програма срещу насилието. Вие казахте също, че ще излезете с една такава позиция по отношение на точно срещу насилието, какви мерки да се предприемат, каква ще бъде позицията? Най-вероятно днес ще завършим тая позиция, но аз ще ви кажа само един детайл. Заедно с тези мерки срещу насилието, те са в общество, но пак казахте, че те се генерират и зараждат в училище. В момента така имаме и започване на една национална програма за прибиране на учениците в училище. Виждаме последните няколко години бяха прибрани близо 50 000 ученика, но сигурно 40 000 от тях не останаха в училище и така. Тук също тоест, трябва да имаме санкции. Тоест, ние точно водихме този разговор в нашото студио. Най-вероятно ще го обсъдили. Това е много важна политика да ги приберем и да ги задържим тия ученици в училище, но това се случва през родителите или през социалните служби. И родителите на тези деца, които не са ги осигурили, не са си на мястото, а социалните служби са много така немощни да свършат цялата тая работа. Категорично това не е работа на учителя. Защото започнахме тая кампания, полицията и социалните служби закрива на детето, казаха, ние ще помагаме. Няма да помагате. Това е вашето призвание. Да ги откриете тия ученици, да ги доведете, а призванието на учителя е да ги задържи в училище, а не да ходи по къщи, да ги проверява с списъците. Има и образователни медиатори точно по тази причина. Това които също помагат. Би помогнало. Много се радвам, че се намериха средства да останат тези образователни медиатори и всъщност това би трябва да бъде безспорно. Не всяка година да питаме за това ли ще има, за другото няма да има и така нататък. Това е нещо, което е много важно и те биха могли много да помогнат в тази кампания. Да го кажа, то не би трябвало да бъде кампания, това трябва да бъде нещо, което е безспорно за прибирането на учениците в училище, защото много ученици, ако не са в училище, нямат никакъв шанс. Те вече ще стават клиенти на други институции, не на образователната, на прокуратурата. Финално, на трябва ли се подобри комуникацията между институциите, господин Петров, защото ето сам казвате, Социалното министерство, МВР, учителите, всички с една кауза да спрем агресията, да бъдем по-добри в училище. Трябва ли се подобри комуникацията между тези институции?
Безспорно трябва да се подобри тая комуникация, но тя не трябва да бъде само в режима на говоренето. Радвам се, че премиера заговори, нали, като бивш министър на образованието за това, но трябва да се разпределят ролите. Не само да има добра комуникация, но всъщност всеки да знае своите отговорности. Пак казвам, учителя няма как да стане полицай, няма как да стане социален работник, няма как да бъде и отдел за крила на детето. Да има разпределение на задълженията, да. И да има отговорности, всеки да си върши добре своята работа, защото ако един липсва, нещата няма да се случват и така. Добре, благодарим ви много за този разговор. Благодаря.